discuss interest with the German resource being like the idea of the government just the stomachs of the предприятия земляме, в Средоизточната мала Шеци, в Югоизточната Тушка. Поделените са обезпечени като това, организационно извършване на всички основни помощни дейности по организиране, контрол и изпълнение на поставените контролна задача. За настоящите година пробега с пътници по 75 линии от носилата на дружеството се предвижда да бъде 35 милиона, 35 милиона километра. В столичена по транспорт работят 2240 човека, от които 1400 са богачи. За изпълнението на транспортната задача, дружеството разполага с 621 автобуса, 272 броя 18 метрове и 349 броя 12 метрове. Thank you.
крайна сметка за щата за Алини, откъдето тези от вас, които желаят, ще имат възможността да се прехвърлят на редо трамвая, който ще ги задава на почтачната листа. Тези от вас, които желаят да продължат своето ретро приключение, остават с нас и се връщаме на площад Свети Александър Невски. Благодаря ви за вниманието. Пускаме си на ЕДК-то ляво. Да, по 9-4, Васил
дали само на дали само на хули спомена. Е сигурно. Уж Ники щеше да дойде. Thank you.
се, качи се. Само клетки малата. Клетки малата да се. Клетки долу. Thank you.
проекти в Продуване съвим от идеологичните за субитие на Питанфорта Тунисия, именно този газ.